Питам се нещо, говорим. Не знам, бе, човек. Ами, Ти на колко си години? Чакай. Ще ми викаш като малки деца. О, пази, чакай, значи, слушай сега, ние къде сме казали, че ти си ни казал, че сме тъпи. И ти казваме, че ти си тъп. Точно. Пъй не сме като малки деца. И не съм руса, айде гледай ми коса. И аз не съм руса, ето виж, съм руса. Кафева съм. И аз съм кафево. Румен. И аз съм кафево. Кафе ви съм. Не, въобще не ми тук дали ти мислиш, че сме запомнили ние или изобщо не ще запомнили. Аз правя да какво така искам и отговарям на тях както си искам, не ми спокойно да искам да запомня. Аз съм на нейното мнение. Само да си тя иска да запомня. Не, тя не Да, аз иска. искам да се забавя. Тя се смята за запомня. Да, се смятам за забавя. И не мисля, че има нещо лошо в това. Човек се смята за забавя. Що да не се смятам И за за забавя? секса. Тя се смята за секса. Аз не се смятам за секса, аз съм за забавя. Аз също не се смятам за забавя, аз смятам, не съм за забавя. Тя се смее. Не мога на сила пари за такива хора. Чули, ти я оскверни и сега вече тя никога няма да се смее. Да, бе, пред тебе там, пред други хора, що не? Добре, за предславите ми моята позиция сега. Това са една минута и нещо. Дай как да почнеш да кажеш. Това ти е мозъка. Та е много голям и не може да берем. Обидиш ни и